пишете тази книга? Виждаме, че вече съветите като чули дадоха полза. Съвети, които съм минал аз по този път, с треньори, с които съм работил, с колеги, с които съм играл, все пак е важно за моето поколение да разберат малко повече история. Откъде сме минали, какво сме направили, защо сме играли толкова години. Мисля, че ни съвети ще им бъдат от полза. Кое е най-ценното, което може да прочет в книгата? Много са нещата. 88 точки са много. Така че да си избират важните точки, написани са всички по-отделно. Също има футболисти, които се изказват. Меси, Гвардиола, Кройф, Пенев. От отделните поколения футболисти има, които дават тяхното си мнение, защо да се върват по тези стъпки. Тази вечер отново ще играете. Има ли вълнение? Какво усещането преди мача? Вълнение? Отдавна съм го махнал, моето вълнение. Вярвам, че всички, които тази вечер сме на стадиона, да подкрепим Митко, прави нещо уникално. Мисля, че тези неща са важни. Дошъл съм специално за него. Не ми е трудно да дойда, защото той го заслужава. Той е човек, който прославил в последните години България, прави това за децата тук в България, заедно с Люиш. Така че всичко това, което се прави за децата, е добре дошло. Аз го поздравявам, специално неговата фондация върви по един много добър път. И аз надявам, че много хора ще направят същите постъпки, които прави Митко. Как се справиха децата днес? Ще издадете ли малка тайна за 88-я съвет? Не. А как се справиха децата днес? Отлично. Избрахме някои... Нормално се притесняват се. Все пак знаят. Знаят, защото те са футболисти. Тренират всеки ден. Имаха така възможност да ги питам по-важни тънкости в футбола. Знаеха как да отговорят. Макар ще се притесняваха малко. Важно за тях. Се надяваме, че един ден, който аз винаги съм казал, че един ден българин пак ще е на най-високото стъпало в световния футбол. Може ли с тези съвети да видим един нов Стучков? Да се надяваме. Казахте... Благодаря ви. Без да се притесняват и да се работят всеки ден, всичко е възможно. Една тема, която не може да избегнем. Написахте като съвет, който не чете, не печели. Означава ли това, че не само тренировките са достатъчни, а и да един голям футболист са нужни много други качества? Естествено, затова вътре има неща, които не са само футболни. Има неща, които са свързани с ежедневието, в училище, а как да се държи вкъщи, с приятели, да няма дискриминация, което е много важно. Да помага на който не може. Както на мен са ми помагали, после аз във времето аз помагах. Има много тънкости вътре в книгата написани, дано се умеят да прочитат тези неща, не само да гледат футболното, с левия крак ли да вкарам гол, да вкарам дуспа или какво да направя. Има вътре неща, които винаги съм следвал от съвети, които са ми давали по-големите батковци и по-големите треньори, с които съм работил. Обаче на хартия да предадете на децата вашия хъс и спортна злоба, без който няма как да станат нещата? Естествено, че децата показаха, че имат хъс. Видяхте, че най-малкото дойде и вкара гол. Значи има хъс, има спортната злоба. От тук нататък е важно неговите тренировки, с кой ще работи, как ще работи. И нещата вътре, които са надписани, да ги следва. Това е важното, както аз съм ги следвал в годините. Се надяваме, че тези деца, ще говорим пак за тях, както говориха за пред нас, по нас и след нас. Имаше деца от школата на ЦСКА като един от собствениците на клуба. Как оценявате сезона? Друго? Лека.